Ами, вече знаете, победихме там, станахме за 7-ми път шампиони в сектор ВК. Изиграхме 6 матча, 6 победи и общо взето това е. Изморени ли сте? Ами, като гледате тук състава, изморени и контузени, доста хора имаме. Така че тази вечер ще играем с малко по-различен състав. Трудничко тази година, Спартакиада, аматьорска лига по мини футбол, участие в Шампионска лига на България. Ами да, значи тази година е една добра година за нас. 2 първи места, 2 втори. Общо взето от около 30 мача имаме само една загуба. Дано да. Самото натоварване ще ви попречи ли? Ами, за сега държим още, не знам. Мисля, че ще се представяме достойно тази вечер. Вашето очакване от предстоящия сблъсък, това е първото дерби, който саморавици загубиха точки на старта. Ами аз и предния път казах, че те са един от добрите отбори в групата и те са един от отборите, които могат да ни спрат победния ход. Надявам се да не се случи тази вечер. Ние ще направим всичко възможно да не загубим. Благодаря ви, успех ви желая.